Здравейте на всички! И ето, продължаваме с следващото епизодче. Както и казах вчера, събрахме малко материали. Както виждате, тук леко само сме си кафнали заготовки. Вече имаме малко повече материалчета. Бронче и всичко. Като цяло не съм... ходях до няколко града. Между това всичкото го събрах от разни градове. Това запропуснах само да ви кажа. Тия градовете на селените. Нали, тук те пообиколи ги, събрах им съндъците, които имаше. Имам вече броники, разни простотийки. Хоби мотора. Е важен за да се продължим квестчетата. Ето това е изпълнено. Фактически тук вече абсолютно всичко ни е изпълнено. Ние нямаме квест, който да не е изпълнен тук. Това е супер, 100%. И продължаваме нататък тук. Къшаре. Блоков стил. Така, сега. Продължаваме. Да правим нещата, като трябва да ги правим. Вчера стигнахме до тези Leadstone Flux Duxtove, той е дето прекарва ръфа. Правим си 12 от тях. И сега правим 3 батерии в дърво с кабел и става Bad Box. Това ни дава капацитър за ЕУ. Това е капацитър за ЕУ. Ни е необходим ето тука. Ето му и кабела. Сега. Ще правим генерални промени в къщичката. Първо се взимаме Energy Kill-а. И всички тези връзки и чудеса. Както виждате, кристалите не са готови, не знам от кога са там години. Те, няма че не. Сега, слагаме си Energy Kill-а. Той е двигател. Тука. Той е само за сега там. Продължаваме. Нататъка с простотията, естествено. Която е. Връзваме по този начин Energy Kill-а. Изкарваме тръбите. И ги закарваме до там. И ще ни трябват още. Почти бях сигурен, че те ще стане. Още една тръба не трябва. Сега. Тук ще се затваря с стъкло. Тук да си затворено. Сега. Важно да проверим, да, тръбата не могат да се качат. За да направим още една тръба, не трябва лит. Лит. 4 лит. 2 пъти това.
Какво беше? А, забравих вече. Какво ли липсва? Ли, ти, ти. Или какво? А, не ми каза, че 4 бях. Не, 2. Слит. И ти. И... това. Така. Да го довършим. То. Вече всички тръби, всичко е захранено. Там насетне тази машина ни е. Но тя ще бъде преместена, естествено. Ето тук. Бахте забавлението. Роник машина ще бъде... ето. Ето тук. Като той в момента не е необходим, тъй че... ама айде. Да го свържим, защото... не е вързано всичко. Готово. Сега, след като сме вързали всички машини, не хубаво би вързахме, ама те не знаят дали е много добре. Ама добре бе, нищо ми няма. Така, сега, какво правим? Слагаме тука, тука и тука. Пускаме кабелчета. Тука. Тука. И тука. И виждате, че можем, благодарение на тези връзки, да произвеждаме ЕУ. Което е супер за нас. Защото почваме и машини, които са на ток. Тук модулите на Expert Mod са много вързани. Всеки мод зависи от всеки мод и... общо взето, тънна история. Каквото и да правите. След като приключихме с тази реформа на къщата до тук, то ще стане вече всеки обен. А на нас не остава само едно. Да си направим Metal Former. И започваме. Metal Former. Metal Former е много важен. Basic Machine Frame. Check. Electrical Circuit. Трябва да е Iron. Чук. Още купър. Ножица и гумата я печем и цялата. Сега да легнем да спим, защото никой не обича вечерите. Тази игра. Живото по-нататък ще има и машина, която прави вечен ден.
но за сега. Сега. Първо правим това, после правим това, после правим това. И ми трябва гумата. Достатъчно. Така, така, така. И два пъти редстоун. Така. Това и това го имаме, че да ги видим направо. И да видим какво следва. Три пъти койли. Който се прави от купа кабел и айрон. Бум. Бум. Чука приключи. Едно, две, три. Стигнаха. Е това. И останаха два съндъка с бронз кейстинги. Ужас. Два съндъка с бронз кейстинги се правят с чук. Чук се прави с... 1, 2, 3, 4, 5. Такова. И две такова. И те сгащите да се опечат, защото бронз трябва. Ай, сега ще кажеш, че не можеш. Що? Ай, да билите пълно, защо не са изпичати? Е, мини мой. Щеше ми се от тук да взема малко бронз, ама няма. Имаме само 5 бронза, което и до никъде сега. Ето го, той е бронз, който съм го приготвил. Тя, докато се чуда, кое за какво ми... Ето ни бронза. Колко казахме за едното, 1, 2, 3, 4, 5 за едното, 10 не трябват. Е, трябва ни още бронз. Супер. Имаме ли? Имаме. Браво. Браво. Ма ние сме били големи машини. Той между другото бронза го събрах, повечето от такива като тези гащи деца по тези ступа, само че в селата имаш и такова готови кастинги за разни предмети и просто ги стопих наново. Това трябва да стига. А! Даже е много. Няма че не. Сега отиваме тук и... Честито на печеливщите останете да не губят кураж. Metal Former. Ето, един квест включен. Така. Метаформера отива. Ето тук за сега.
О, да. Вече он е чук, няма да ни трябва. След Metal Formula, компресор. Много важно. Имаме ли компресора и Metal Formula, можем да се направим вече по-силните толове. 6 тон. 1, 2, 3, 4, 5, 6 тон. Так. И цак. 6 тон. Basic Machine Frame. Electrical Circuit. Супер. Супер, много обичам такива глупости да правя. Това, два пъти редстоун. Не, нямам. Плейто и нямам. Един, два. И ето, метод формага вече си върши работа. Просто пъти по-бързо става всичко. Но е по-ефтино най-вече. Ползваме едно желязо за един плейт, а не две. Просто ефтинията си ефтиния. Ате отдолу. И средата Basic Machine Casting Iron и много плейтове. 8 плейта. И Iron чипсет, който отново направих предварително. Съжалявам, че не ги виждате тези предварителни неща, които правя, но от една страна по-хубаво за вас, отнема сума ти време, иначе как се прави? Тук слагаш редстон, слагаш и айрон, ингот един. И просто го селектираш, 200 000 РФ и както виждате аз имам 400 000, значи представяте се какво чудо. И става по някое време. Просто за момента сме много зле с енергията, в смисъл произвеждаме само 5 ръфа пектик, използваме доста повече, но нямаме кой знае какъв избор, поне за начало. Ще е това Basic старта, както му е към аз. А, ти не са станали? А, не. Каква е тя? Ще станат някой слънчев ден. Просто за момента няма по-бърз вариант. За нищо. Както виждате, тая машина има апгрейди да се правят за нея, прави 20 пъти по-бързо всичко, обаче ако сложа... Първо не мога ги крафна в момента, но ако мога ги крафна апгрейдите, тук ти ще правиш долу и край. Трябва ни ръфъпектик от някъде да се произвеждаме. Обаче, като стигнем до там, има време. Basic Machine Frame. Слагаме го и честото на печеливши имаме и компресор. О да! О да, хора! Това е невероятно годен старт. Изключително добър. Право, супер! Старче и това. Тук насетне. Знаете ли какъв е филма? Вземем си стил. И компенсираме. Трябват ни Dense Refine Iron Plate цели 4, като един става от 9. И ето ни. Бум. Тон стейшена. И три пъти.
Идеално. Отново вечера. Ден след ден минава. Ден след ден, докато крафтим тези нищица. Имам спомен между другото, че можеш да се крафти един влак, ма той ползваше въглища много. Който копай в права линия с тебе. Ба няма нужда. По-добре вариант е Mining Turtle за начало. Чакай, какво стана? Добре, че мога го възстановя. Това всичкото трябва да стане плейтове. Много съм прост. Много ми стигне енергията. Това всичкото трябва да стане плейтове. Сега. Мининг. Ето. Ето това животно не трябва. Само че. Виждате ли филма на къде отива? Първо, това е трябва ни карпентър. Като за начало. Което не е трудно да се направи. Нали? Диамантените ти брат ви мечови глупости не е трудно. Айрон чипсета не е труден. Това вече изисква филм. 10K клан кила. Спряха по... с много лапис. Кръшият лапис. Абе филм. Значи, имам спомен, че това нещо се правеше, значи лаписа го трошиш, след като го трошиш лаписа, го минаваш през кеник машина, с вода ли беше, с какво беше, в канови и тогава става на едва 10 колан килове. И нямаме кеник машин. Така. Това беше лесното. А, е това. Reinforced Wells, вижте какво иска. Ще кажете, а, то нищо. Reinforced Metal, вижте какво иска. Значи прави се от стабилизиран метал. А той се прави от Iron Hardness Mesh и Refined Hardness, който се прави от обсидиан и диамант. И ето е решетката. Значи трябва ни обсидиан и диамант, за да можем да направим тези глупости. Пет такива правят. Пет такива правят. Оп, ето. Това не трябва едно. Принципно не от най-сложните неща на планетата. Но искам много диамант. А ние нямаме толкова много. Ние имаме 15 диаманта, като ще трябва да направим... Ето това. Можем да го започнем между другото. Iron Pickaxe, два пъти е Golden Pickaxe. Iron Pickaxe. Два пъти е Golden. А, така. Iron Pickaxe, два пъти е Golden. Оттам на сет имаме Flint. Steel. С това. Flint. Flint е горе, той най-долу. Нещо такова ми се активизирата, да. Сега трябва ни диаманти на лопата и диаманти на кирк. Две лопати и едно, две, три за кирк. Това ще стане след малко.
Направо се съмнявам, че ми стигне енергията, ама как да е. Това животно произвежда само 5 тръфа пер тик. И това е супер малко. Жълто, сега се замислям, че го сложа, а той тук е. Там ще стане може би малко по-красиво. Заними по средата на стаята. Обаче не забравяме, че и карпентър трябва да направим. Абе я... Нека всичко бъде красиво. Не диаманча. Сега разбрахте ли защо? Доста по-красиво е. Но някак си по-подредено е. Да стигаш до всичко. Тук до къде стигнахме? До краята нива. Ето. Имаме вече един. Трябват ни още 3. А енергията почти свърши. Направо ужас! Усещам как ще трябва да прекъснем епизода, за да наберем енергия. Шок и ужас. Шок и ужас. Направо. Кога, какво ви кажа? Голямото чакане. Големо чекане, но право нямам думи. Две, още двечки и правим апгрейда на Toll Station-а. И ето ни следващия. И последните. И ще стигне ли енергията? Залагате ли? Дали ще стигне или не? О боже мой, ти нещо ми скакал шити. Трябва да се отдалечим. Още повече. О, тишина. О, ушичките ми. Така. Много, много интересно. Дали ще стигне енергийката. Супер интересно. На кърка и два пътя му пати. И честито на печелище. Meaning multi-tool. И сега ни трябват портал фреймове. Десет. Които се правят от стомбрикове. 10 стомбрика. Значи 4 и 4. 0, 2, 3, 4. 0, 2, 3, 4. 0, 2, 3, 4. Е, ние ще вземем да имаме всичко ля. Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. 10. А имам там предположението 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, може би ще ми трябват.
Така. Вече имаме да отворим портал. Ей, ще стане вечер. Що да не стане вечер? Ей, те ще взем да не стигнат и те. Бре, как върви работа дворе. А не, още не е вечер. Залязвай! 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 А, да. Ти стана ли? Тя не е станал? О да! О да, хога! О да! И ето ни то Форджа! Дум! Вече можем да правим кросболи, мразболи, лъкови! Колко на улеснява! И ето го прослутия чук, който трябва да направим. И ето го прослутия меч, който трябва да направим да замести този малкия. И ето лопата, и ето тъй, и ето не, и ето тъй. Ужас. Така. Тук трябва да са произведе енергия. Нека да се поставим портала. Тъй като този портал ще е един от най-ползваните, мисля да стои ето тук. Или може би ето тук. Той не издава звук като останалите портали, тъй че... Мисля, че тук е добре. Как да закачим до там? Ето така. И активирането му ставаше с това. А, ето честито на всички печеливши. Моля, не губете кораж за следващия тираж. Така. Долу, кой имаш? А, сетих се. Това не трябва, това не трябва. Това отива тук. Това отива тук. Това не трябва. Това не трябва. Това не трябва. Ето това не трябва. Което отива ето тук. И мисля, че сме добре. Оборудване за сега. И ето обещанията от вчера. Първо ще минем обаче през този портал. Как се мина? Не като ада, трябва да се натисне клякането Shift при мене. Чакаме една година, за да може да създаде терена. И ето ни тука, където няма чудовища. Но ние за всеки случай осветяваме. Тука портала действа на ново. В случая поставим си един тука. Не този, добре, този ще поставим. Осветяваме. И ето тук. И така. И от тук насетне. Съберем каквото си имаме на Безус. Насетне тук е пълно с животни, селца, мапа е много голям. Там има някъде кратер между другото. И от тук влизаме да копаем, защото земята е напълно флат, вечно е ден. И се копаш без проблеми. Кратера къде е? Ето тук. И ето като виждате, там вече има айран. Моли да съберем. И така. До края на стъна. О, там виждам нещо. Нещо високо и голямо. Това е село.
Но тези неща ще ги разкривам последствие. Може би в следващия епизод. Заедно с вас. Следващия епизод заедно с вас ще атакуваме. Я само, че не съм сигурен. Той портал работи ли сега тук? О, не. Добре, че го проверих. А, може и да е работил, ама. Синото е тука. Това е тука. Айм, тука изчезва ли? Не. И тука си го има. Оп, и падам тука, не? Да преминем отново през портала, да видим дали стоят другите. Ако стоят е супер. Да, супер е. В този начин имаме портали навсякъде. Които ни водят до края. И казах ви, че ще влезем заедно и в ада. За първ път влизаме в ада. И къде ще не пусне, дано на хубаво място, че имам лоши спомени. Или вътре в земята, или на тлавата. Такива спомени имам. Ами... О, ко гърми, бе? Чайте, аз сега идвам, де ти гърмя? Не, отстраниш. Чуйте се за кого правили, защото и сега ще дойде едно смотано слънце. Ще не разкаже играта. С неговите плюенета на огнени чудеса. Сега, тук ще го затворим, отзади ще го затворим, да можем да сложим един портал. Ето тука. И по този начин да можем да се връщаме до портала. Но първо трябва да затворим. Това нещо можем да го направим само с материали, които ги нямаме в себе си. Лайк. Jesus. 3 милиона IQ. 5 милиона. Повече от Айнштайн съм. Сега. Това е аж за какво се ползваше. Да правиш въглища за ко? Майс, така. Ото иди до тая дирта. Аля, прибирай се. Прибирай се. Ото той не е дирта. Това е нещо си отрада. Така. Мисля, че единична ли? Двойна ли? Абе, единична врата ни е добре, бе. Това сад. Една плоча за отваряне. И един съндък, който трябва да е за секс, че и вече тук няма, бе, дали бе? С това. Това е ако ни затворят портала, да може си го отворим на ново. Там... завеждаме. Осветяваме и сме готови с стаичката в ада, която е предпазена, защото камъка от слънцата не може да се сривява. Не, не. А когато има взрив до портала, го затваря. Отделно
Но да не говорим, че ти взима от хилта, което е немалък проблем. Дразна са като маспова. Аз забрах, че само един двойка щях да правя. Боже, боже. И ето така. Прибираме в този. Много е важно сега да затворим отзаде този портал. Нищо не чувате, прейте се, че не чувате нищо. И аз също не чувам. Не може да чувате нищичко. Така, след като затворим и сложим по една тъй факва да се вижда. Жена ми откача! И ще ида да я напяскам под парата. Не от най-чудесните места, където не е пускало, но пак става. Можеш и по-зле да е. И така. Това се прибира. Останаха ни камъни, имаме сол, санд, прибираме се. Опа, тук една те да сложим. Ехе, те ли стана? Тук можем ли да спим? Можем. Няма да пуснеш зомби до мене, няма да пуснеш крипър до мене, няма да пуснеш нищо до мене. Оп. Е така. Става когато се обикаля цвят. Така, сега. Като изключим, че камерите трябва да го ставим там, трябва да се направим за Soul Sand. Някъде да сваляме. Къде баш, там нямам идея, но. Така. Айо, как сме с квестбука. Интересува, нямаме квести с реварди. Така. Да се стои там. Както виждате, енергията продължава да расте по някакъв начин. Трябва да направим сега толовите. В случая не трябва това. Това. И това от имах голям, нали? Опа. Да, имам. Оп. Трябва ни за меча това. Трябва ни големия хикс. Трябва ни брадвата. Лопатата. Друго за сега не трябва. Те са най-важните неща, които трябват. Лопатата. Брадвата. Хикса.
Това ще го видим по-нататък. Хамърхета. Това. Аха. Ето и това. Виждате ли, това всичкото трябва да направим отливки. Естествено. Колко са? 3, 3, 6. Колко имаме? 11. Е, можем да направим отливки на всичко. Ето ни отливка за чук. Ето ни отливка за меча. Ето ни отливка за личицата. Хикса големия. Брадвата. И лопатата. И мисля, че имаме отливки на всичко. Като си ги събираме, като за начало. Са, тя за брадвата. Няма не трябва кой знае какво. Освен това. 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 И един. Дебел. Ток. Отиваме за брадвата, на така. И тази брадва спокойно я изфърляме. По същия начин. Това лопата ли каза? Лопата иска хикса. Толкова или личице. Хикса. Личице. Чуваме на лопата. Това е супер бейсик, нали смисъл, никой да не такова не си мисля, че ще остана с тези уреди. Това ми е просто супер началото. Хамъра два пъти лице. Два пъти лице. Къде беше? Ето го един път, ето го два пъти лице. Ето го и хамъра. И остана ни меч. Лице е два пъти толкова. Лице е два пъти толкова. Един, два. Ужас, направих възможно най-глупите комбинации, но все е нещо. Както виждате, това вече има 4 сърца, а това има само 3. Вярно, замахва много по-бавно, обаче прави демидж. Това и това се махат на цяло. Като тези се поправят. Защо? Сигурно се чуете, защото като трябва да правите сингъл нещо и ще ви се стъжди, като нямате. Тя се фърлят.
Изцяло. Примахваме ги. И сега. Ако правят тези неща, не? Правя чудеса. Правя ви едно леко показно. Чуваме първо щука долу. И правим така. Завъртим се насам. И гледайте. И се получават и такива неща. Още взето виждате колко бързо купаем дупките. Ето ни купага. Принципно аз се движа ето така. За да имам за сингъл и за да имам за мулти. Удрени. Виждате колко бързо посъбрахме разни работи. Много по-бързичко става. Ама тук ще притворя, че почвам да събъркам. Къде кобиш? Сингъл юзър е така казвам. И това е първо какво прави чука. Лопатата прави също, брадвата прави нали също ма на дървета. С две думи, чувайте до едно дърво, което не искате вече да съществува. Да речем ето това. И правим така. И дърво няма. И събираме, гледайте ли, всичко. Интересно ми как работи на тия големите. И сега ще бъде естествено. Тук. Еха! What the fuck? О, боже мой. Стакинг половина дърво за една сектотна. Лоу. Лоу, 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 лоу. Ще се спи, ще става вечер. Ами мисля, че вече проблеми с дървото нямам. Т.е. копането няма да имам. Тук насетне в кой знае какви проблеми. Значи... Чакайте да спим. И така, направихме доста неща. Направихме си, преместяхме Energy Killer, нали ребилднахме тук всичко как да изглежда наново. Направихме си Metal Former, компресор, апгрейд на Toll Station Forge, нали, за да можем да правим по-добрите уреди. И от това къде повече. Сега произвеждаме енергия, имаме и ело. Няма лошо да каска някой ден да се направя. Не, че нещо ми да има. И от тук насетне малко по малко почваме първо за материалчета да играем навсякъде. Да търсим. Дългът, така ли беше? Не, кой беше дългът? Ай, дългът няма. Еми, Омния тук беше. Тук да го правим на дъски веднага. За да го приберем. Тя джунгъл вулдове. И събирам там. И си вземем едно за изпът. Едно за изпът.
И ето не. До тук. Стигнали и приключили. Сега, хора, какво следва? Значи, разбрахме какво направихме. Направихме се. Тоци, моци, работи, прекарахме първите уреди. Вече произвеждаме и ток. Ходихме до Ада, ходихме до другия свят. Сега, следва това. Офикан, не че нещо ми виждате, само докато билдваме, вече епизода е към час. Само докато билдваме минава много време. Така че, нямам намерение копанието да въз занимавам с него. Предпочитам да не се разкарвате докато копам с мене, нали? Защото ще е супер скучно, защото няма супер много време. Просто сега отивам в Ада, там ще покупая малко разни руди, нали, които ги няма на този свят. Оттам ще видя ако мога да намеря някъде в Ада един замък. Ама не, това ще стане може би след джетовите, защото да може да летиш, трябва да се намеря един замък, за да мога да се намеря черни скелети, за да му... Така. И блейзови, за да блейзродови и тем подобни работи. Така. Първо, замъка, блейзродовите и черепите може ги бим заедно. Окей. Уродите ще ги събера само че съм. Оттам следва да отида на този свят, който така и не му научих името. Аромата. Отивам там. Арома се казва мода, но отивам там. И почвам да копая в земята, за да търся най-вече купър. Не трябва, защото нямам вече никакъв и голд. И след това, на следващата серия, почваме да правим още машини. За да можем да направим, нали, след машините и мини търктава да може да копаем вместо нас. И ще се видим, не знаете кога, следващия епизод. Чао и до нови срещи. Бай-бай.